Нарушаваме традицията да представяме джобен фестивал Пътюм в съботата, която е в средата на фестивалното издание. Този път гледаме към него малко по-далеч с Светослав Николов. Светло, очакваме от теб да ни ориентираш. В това издание всъщност се опитваме да наблегнем малко на продължителните събития, т.е. неща, които са се случвали вече, но те имат своето продължение в бъдеще и ние сега ги представяме вече в малко по-широка светлина. Като, например, Да се изгубиш нарочно, това е уеб сериал на Крис Захариев и още двама младежи, които много интересно представиха предния път. Всъщност само една серия успяхме да представим. Всъщност това беше филмът, от който започна развитието на целия този проект. Да, точно така. Доколкото знам и книга предстои да бъде направена. Да, точно така. И сега ще излучим още няколко, така че защото цялата публика имаше нужда да види. Просто тогава времето не ни ограничи, но сега имаме възможност да дадем малко по-широко време, за да може да видим поне няколко серии, така че хората, които имат интерес, също и да го видят самия сериал в YouTube и така да се заинтересуват проекта. За да бъдем справедливи към различните изкуства, нека да споменем вече и заглавия от областта на театъра, на литературата. Ще започна с театъра. Театърът е представен тази година от Марчела Христова, която предишни години е представила своя спектакъл «Тишината на крокодилите» от Яна Добрева. Да, пиеса, да. Но сега тя има един хубав повод, има юбилей и ние решихме да представим още веднъж този текст и погледнат вече от дистанцията на времето и различната публика как би реагирала в тази ситуация. Интересни са няколко документални филма. Продължаваме също тази продължителна програма. Кинедок е една платформа за източноевропейско документално кино. Много заглавията в тази програма често се появяват в програмата на Чешкия център. Да. Следили сме ги там. То е интересна програма, която всъщност излучва документални филми на нестандартни за кино прожекции места. И ние сме партньори от предния джобен фестивал и през годината от миналия джобен фестивал до сега всъщност представихме вече 4-5 заглавия. Амбицията на тая програма за нестандартност се пресича пък с вашата амбиция да бъдете нестандартни. Абсолютно, абсолютно. И всъщност и провокира, те искат да се провокира някакъв вид дискусия, което нашата цел е всъщност да дискутираме заедно с публиката, понеже нашето място е много малко и хората винаги имат една част дискусионна, която обсъждат продукта, който са видели. Така, всъщност, пък е много хубаво, когато малкото пространство е препълнено. О, да, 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 абсолютно, абсолютно. И когато е топло, приятно и така. Това е пространството на Ателие Пластелин. На Ателие Пластелин, точно така. Интересно нещо е, ние сега в това издание ще обявим края на един едногодишен проект, който беше финансиран от Столична община, който връзваше двете годишнини на джобен фестивал и на Ателие Пластелин. Той се състоеше от три части. Едно издание на джобен фестивал, един театър-лабиринт, който до миналата седмица се случваше отново в Ателие Пластелин, който се казваше Минало несвършено. Има премиера на Ричард III, което е представление, което е изцяло на английски език, като се целим всъщност да привлечем възможно много чуждестранна публика, която всъщност София вече започва да става един голям международен град и се опитваме да има място, където хората от други държави също да могат да видят театър свободно, без да четат субтитри, да бъде на английски език. Това е добра идея и по някакъв начин изпреварваш с думите си това, което се канах да запитам. Променя ли се зрителската аудитория на вашия фестивал? Ето една крачка в тази посока. Ами има много, много интересна. Самите жители на квартала, който е около Ателие Пластелин, долната част, старата част на центъра, всъщност започнаха да преобладават чужденците, тъй като е много стратегическо място между спирка на метрото и централна автогара и гарата, така че самия квартал преобладава от хора, които посещават, от гости на София. Има много хостели, така че има интерес от тяхна страна. Но трябва и да бъдат открити от нещо, което очевидно вие се стремите да правите. Как го правите, Светло? Ами фестивала сега за второ издание се опитваме да субтитрираме нещата, които е възможно. В миналото издание имахме цял един ден с преведен на английски, с преводач на живо, който превеждаше за хората, които бяха от
други държави, имахме зрители от чужбина. И се надяваме това някакси да продължи, да видим дали ще има интерес и това да за бъдеще да бъде наша цел.